Беро е приемал Асеновец 2005 Асеноград на изкуствения терен над стадион Беро е на 10 септември от 11 часа. В същото време на комплекса в квартал Колеганчев в Верея ще бъде домакин на нефтохимик Бургас. Това отреди тегления жреби за първенството в юго елитна група до 15 години. В шампионата тази година ще участват 11 отбора, като един от тях ще почива във всеки кръг. В другите двобои от първия кръг Помория ще играе срещу Марица Пловдив, Ботев Плодив е домакин на Бургас Спорт. a Črnomorac Burgas prijema Lokomotiv plodiv.